Здравейте, добре дошли в канала, добре дошли в моята кухня. Хайде днес да приготвим нещо вкусно от стария тефтер, а именно сладкиш негърче. Необходимите продукти ще ви кажа в последствие. В по-дълбока купа слагам 3 яйца и разбивам с една чайна чаша захар. Мерителната чаша е 250 мл. Разбивам се добре сместа. Прибавям една супена лъжица подсладител. Който не иска да използва подсладител, може да сложи чаша и половина захар. Следва 150 мл растително масло, 3 супени лъжици какао, разбърквам до еднородна смес и добавям една кофичка кисело мляко от 400 грама. Две ванили. Накрая си пресявам 2 чаши и половина брашно. Добре е да си пресеете брашното, за да бъде сладкиша бухнал. Добавяме един бак пулвер. И разбивам всичко до еднородна смес. Ето така. След което изсипвам сместа в намазлената тавичка. Тавичката е с размери 28 см. Пека на 180 градуса за 35-40 минути е готово. До суха клечка. Ето така проверявате с шишче. Надупчвам тук-тами и заливам с 5-6 лъжици захарен сироп. Сиропа ми е студен. Оставям да се охлади и през това време си приготвям заливката. От 4 супени лъжици захар, 2 лъжици какао, около 120 грама меко масло, добавяме 50 мл прясно мляко. Поставям на котлона и бъркам до разтопяване. Към заливката си добавих 2-3 лъжици течен шоколад. Просто исках да го оползотворя и да подсиля вкуса. Нарязвам се сладкиша на парчета. И поливам с заливката първо по разрезите. Да влезе навсякъде добре от заливката. След което я изсипвам цялата. И за по-добър завършек на сладкиша поръсвам с кокосови стърготини, шоколадови пръчици. Може и да не се поръсват, кой както желая. Може и с млени орехи. Въпрос на вкус. И така днес приготвихме един много вкусен сладкиш от преди години. Добър апетит ви желая!